Тук ще отбележа нещо, което според мен е доста позитивна тенденция. Често пъти, идвайки или водейки свои близки, или идвайки за техни близки, или изобщо пациента, вече той идва с информация, която е поручил, включително и за лекарства, което е много положително от моя гледна точка. Предполагам, че и доста от колегите биха се съгласили, тъй като ние вече имаме материал, за който да говорим. Тоест тръгва от едно ниво, по-горно ниво на осведоменост човека. Да, и те идват не непременно с цел, нали, да ни наложат някакво лечение, понеже те са проучили някои от пациентите, нали, и са решили, че той е за тях, понеже няма едикви странични ефекти, пък също време е показано за това заболяване. Аз нямам проблем с това, нали, да кажа, окей съм с твой избор, с вашия избор. Мисля, че наистина това е един от добрите варианти. Няма проблем от гледна точка на авторитет. Това не означава, че авторитетът ми ще бъде подценен, нито пък ако заедно с пациента седнем и почукаме в ChatGPT или в друг AI, за да може, нали, аз да си задам по моя начин да формулирам въпросите. Мисля, че това напротив би в някои случаи говорим вече за може би по-млади хора, така подобрил терапевтичната връзка, отколкото психиатъра да отрасне, да отрече смисъла от това нещо и усилията, които пациента сам до тогава е положил. Те може да са били погрешни, но все пак той се поинтересувал, отделил е време, нали, ресурс.